Буква Ц. Буква Ц е за цар, цигулка, царевица и цвете. Сещате ли се за други думи с буква Ц? Аз ще я направя сега от пластилин, а вие си помислете за другите думи. А може и вие да я направите заедно с мен. Моята буква Ц ще е синя. Царят ядеше царевица сред цветята, докато слушаше концерт от цигулки. Ето едно изречение с много думи с буква Ц. А може и да ги разменим някакси и да направим съвсем друго изречение. Хайде и вие опитайте. Буква Ц има две дълги вертикални черти. Вертикална наричаме черта, която се спуска отгоре надолу. А после имаме и една хоризонтална по-къса чертичка, която съединява двете дълги. Хоризонтална наричаме чертичката, която е ето на така, защото е като хоризонта, който виждаме напред в далечината. И остана да направим малкото кръгче на буква Ц. Коя друга буква имаше кръгчета? Сещате ли се? Тук имаме само едно, а буква Д имаше две кръгчета. Помните ли буква Д? Ето сега съм готова с буква Ц. Ще я напиша с маркера. И да видим кои са предметите, които трябва да открием с буква Ц. Първо трябва да прочетем думите. Вече научихме почти всички букви, така че трябва да ни става все по-лесно четенето. Тук имаме думата цирк. А другата дума е цип. Вижте какви кратки думички с буква Ц. Цирк и цип. Цирк е мястото, където хората обичат да ходят да се забавляват. То може да изглежда ето така, като голяма шатра с остър връх. И вътре разни хора и животни правят невероятни номера, които са тренирали много дълго време, за да зарадват и учудят своята публика. Ето това е цирк. А цип, всеки има цип на якето си. Това е ето тази машинка, която ни помага да се закопчем, когато ни е студено. И да се разкопчем и да си свалим якето, когато ни е много топло. Цирк и цип за буква Ц. Готови сме!